Леко като балон или скукливо като топка, прилича на балон, но си играеш като стопка. Това е невероятният топко-балон. Wubble Bubble. Надува се до невероятните 90 см. Изстреляй го високо, удари му главичка или му тегли шута, метни се върху него, мачкай го, дори го направи на кресло, ущипи го и чуй странните му звуци. Никакъв проблем. Измий го и продължавай. Риташ, стискаш, удряш, хвърляш, дори скачаш върху него. Супер разтегателен, супер мек. Топко-балон. Не, нарича се Wubble Bubble. Само от Chipotoys.